Играч на матча ФБ Лига Кирил Десподов. Кирил, за теб отново гол, две асистенции. Показа ли Лудогорец, че е готов за титлата, че трябва да излезе един градина пред ЦСКА, и показа ли шампионския дух в този двобой? Първо благодаря на всички хора, които са гласували за мен. Ами, с оглед на ситуацията, че обърнахме от 2 на 1, 3 на 2, от 1 на 2, 3 на 2, така че показали сме сигурно с шампионски менталитет, но отново така едно лежерно, отново допускаме да ни, дори да ни обърнат в резултата. Ако искаме сме шампиони, това поведение трябва да го оправим, защото както виждате, днес нашия опонент за титлата сгреши. Ние трябваше на всяка цена да вземем този матч. И се радвам, че го направихме. Хващам се за твоите думи. Лежерно начало или по-скоро в хода на матча имаше периоди. Откъде идват тези проблеми предвид голямата класа на отбора, предвид многото футболисти, които има и на резервната скамейка, като цяло високото ниво? Не е лежерно начало. Напротив, сякаш когато отбележиме гол, не знам дали ни останало и отпреди, просто се дърпаме инстинктивно назад и винаги допускаме гол. Ако се върнете назад из ЦСКА 1948 и из ЦСКА София, по същия начин. Повеждаме в резултата, дърпаме се назад и ни отбелязват гол. Но това са, нали, неща, които със сигурност треньорите ги виждат и ще обърнат внимание на това нещо. Нека сега се радваме на победата. И остава един матч до дигането на шампионската титла. Надявам се да победим следващия матч и да дигнем шампионската титла. Сам каза последен двубой. Лудогорец държи съдбата си в своите ръце. Мислите ли, че може да има грешка като цяло напрежението? Може ли да повлияе в този момент да изпуснете титлата, когато вече от вас зависи всичко? Който се подаде на напрежение, той ще загуби титлата, според мен. Това е цялата истина, така че не трябва да има напрежение в нас. Ние знаем какви футболисти сме, знаем какво можем. Просто трябва да си вярваме повече и това е. Излизаме. Чака ни изключително тежък матч. Отбора на Черно море. Добри футболисти, добър треньор, добър колектив. Така че още от утре започваме да говориме и на чуженците, че ни чаква изключително тежък матч в сряда. Благодаря, късмет за напред. Благодаря, живи и здрави.